Словото казва, смазана или пречупена тръстика няма да премаже. И много пъти ние четем Словото, ама не може да си представим точно какво означава. И за мое щастие, там до училището, на което работя, понякога си спирам колата точно на тия тръстики. И това не е точно тръстика, но както и да е. Прилича на тръстика, то мисълта ми, ето на какво прилича една смазана тръстика. Вижте. Много малко й остава. Съвсем малко. Ама не е щупена. И сега може би ти си дошъл точно като тая тръстика. Останало ти е много малко преди да се скършиш. Много малко ти е останало. Обаче Бог ще работи с това малко. И ще изправи. Как ще го направи? Не знам. Често казвам и не искам да знам. Знаете ли защо? Защото ми се струва, че направихме много сложно това да вярваме в Господа, да обичаме Господа. А знаете ли всичко до какво се отнася? До това, което ще изпеем сега. Всичко се отнася от това да му кажеш: влюбен съм в тебе. Влюбен съм в тебе. Не е сложно. Не е нещо, което изисква някакви мускули, някаква подготовка, някаква дарба, някакво знание. Ние като че ли май сме заменили, искаме знания, конференции, служби, графици. Просто трябва да го обичаме. Това е. Много е лесно. Знаете ли защо? Защото Той пръв нас е заобичал. Словото така казва. Исус пръв ни възлюби. И ние всъщност отговаряме на тази любов. Нека да отговорим на тази любов тази сутрин. Влюбен съм в тебе.
потърсва сърца тази сутрин. Търси, търси, търси. Какво ще намери в твоето сърце? Ще намери ли глад за себе си? Ще намери ли жажда? Знаете ли? Хайде да променим тази песен. Не да пеем влюбен съм в тебе, а да пеем влюбен си в мене. И да кажем колко много ме обичаш, Йешуа. Влюбен си в мен. О, колко ме обичаш, Йешуа. Влюбен си в мене, Йешуа. Колко ме обичаш? О, колко ме обичаш. Да, приеми тази любов. Йешуа. Влюбен си в мене. Влюбен си в мене, Йешуа. Колко ме обичаш? О, колко ме обичаш, Йешуа. Влюбен си до полуда. Влюбен си в мене, Йешуа. Колко ме обичаш до смърт. О, колко ме До кръст.